Back from the dead. О, здравейте, клипари, аз съм Клипър, или ако не се лъжа, нещо съм бях. Така, сега ще ви покажа на новия Майнкрафт как да откриете ендър. Така, съм тук. Да, сега го правите го на креатив. Да, Не мога да влизам. аз още не съм го направил. Абе, що? Така, дификът го оставяме на нормал. Така, и пишете паролата робот. Така. И да влизаме или чакайте да го прекръстя. Ще го кръстя End. Ако искате и вие го правете, ако не искате не го правете. Просто ще оставам на мира. Така и нека да влизам. Сега да нанеса на Survival. Това беше един бък. Стар. И както виждате на Mobizen рекорд, иконката се ще я поместя. Ето я. Която в момента е някъде към средата. Ето я, да. Смених картинката. Да, ще отнеме малко време, но сега аз не съм виновен. И сега ще чакайте малко. Да, ето така трябва да се озовете в една пещера. Излитате малко нагоре. Ники! Влизай! Ето го, братовчет ми влезна, ето го. Стефе. Стефе, нагоре съм! Не бе, Стефе, нагоре! Айде, идвай! Стефе. Кам. Сега, само да увелича звука. Бързо! Обаче. Съжалявам за лага, че ми лаги толкова, просто нямам много памет. Кам. Сега Стефе трябва да ме следва. Но Стефе е малко тъп. Стефе, тук ли си, бе? Сега трябва да махнем водата от кладенеца. Излизай, бе! Така, малко трябва да намаля обаче. Така, сега ако чуете звука на зомбита, естествено е. Да, айде, пристигнахме. Чакайте си сложа диамантения меч. Че сега става страшно. Изчакай, Стефе. Ето я вратата. Има зомбита! Приготви се! За бой! Изчакай, факли трябва да слагаме. Има много факли. За да няма много зомбита. Знам къде е сега. Знам къде е, нататък настрани. Нима има паяци и всякакви изроди. Трябва да ги избиваме. Сега. Ето тук надолу. Давай. Зад мен ли си? Окей. Добре. Тук сме, така. По спомен беше някъде ето на тука. Ама не съм играл да ходя на енда от една седмица някъде не съм ходил в енда. Не тук беше, не. Да, ето го. Сега така. Приготви се, ей. Ето Силвърфиш. Убивай ги, бе. Защитавай ме. Ще трябва да си взема ендър перли. Така. Ето го. Убий, щупи спаунера. Или не може да се щупи. Щупи ли го? Добре, аз ще го направя ендър портала. И трябва да скочиш. Ама заедно с мен. На 3. Изчакай! 1, 2, скачай! И аз! Сега вие, братовчет ми, може да не го чувате, ама аз си го чувам отлично. Играта ми заби, което е просто чудесно. Ники, къде си, бе? Стой сега!
Не можеш да щупиш нищо. Давай нагоре. Сега, има ендърмани и при вас ще се случи същото. Сега, всички ютубъри, които може да гледате, ще се случи това. Но, аз ще ви покажа. Сложете си тиква, ако сте на Survival. Си сложете тиква. Да пробвате. Така. И идвате тук и слагате си тиквата. Ето виждате, сега като погледнете Ендърман, той въобще не ви обръща внимание. Но аз ще я махна тиквата. Аре, махни се. Как се махаше тиквата? Добре, махнах я. И сега трябва да щупим уния отгоре. И ще се върнем след малко, или няма да се връщам. Директно ги тушим. Така. И просто отиваме да ги чупим тия неща. Дракончето е лесно. Ники, и ти ги троши тия неща, аз отивам да дракона го млатя. Трябва да ги трошим тия работи. Давай заедно. И не се захващайте в бой с ендърманите, защото знаете какво става. Просто става лошо. Така. Щупи го! Аре! Изчакай го, сега ще кацне долу. Ти го следи да го биеш. Аз съм точно над мястото, над което каца. Ето кацна. Бой! Би! Добре, отиде си. И сега чакаме просто да дойде отново. Идва! Ники! Дракона е тука! Не дей! Извади си меча и като кацне долу при мен, да го бием. Идва ли? Къде е? Не, ела тука при мен, до мен. Идва. Приготви се за як бой. Би го, би! Би, че на мен ми бъгне и не мога го бия. Добре, айде ще се видим като го бием. Хора. Тук сме отново. Следим го. И кацаш ли? Бием го като е близо до нас. Каца! Побой! Дай! Още малко остана, Ники! Сега като го убием, се отдръпни от него. Има заря. Или нещо от този сорт беше. Айде бързо, бе. Идвай. Айде, че хората ме чакат, бе. Айде. Бой. Бягай. Гледайте се какво става. XP! Не се връщай още, изчакай ме. Чакайте да... Така това го цъкате само. Или поне така на креатив. И, айде, Господ. Влизаме и надписите, да. Не знам как да ги забързам, така че ще ги скипна. И отново сме си тука. В рая. Обаче само ще трябва да се измъкваме от това место, дет бяхме. Държа с меча. Къде съм? Тук ли сме отново? Добре. На спална сме. Къде е селището, бе? Ето го. И мисля, че беше това всичко за този епизод. Или да се телепортирам. Айде, оп.
Аз мисля, че качих още един клип на Майнкрафт, където ви показах една моя къща. Няма, всъщност не съм го качил, бе. Защото трябва да го едитвам, защото не го снимах на място, където никой не говори. Такива и тинтери-минтери се чуваха нашите само как говорят. Има и на Clash Royale едни мега епични битки, значи. Нагоре ще падне в реката. Добре, за малко. Къде съм, бе? Добре, хайде. Мисля да ви казвам чао, чакайте да му махна грозното лице и айде чао.